10 Jahren Problemen. На гръбнака, на позвоночники, да. Сеньорен проблемен мит. Как се казва това? Пазвоночник. Пазвоночник. Пазвоночник по-руски. А на немски как беше? Немски как? Вирбензойле. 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 А. Защо има 3 см разлика между двата крака? Ой, 3 см разлика нога. От тази страна. Ами няма, не се вижда. Ами ще се види, ако може от другата страна. Да. Е, тука застани. Да, сега се вижда. Е, от тука така. 3 см диференция, разлика. Унтършит. А, виждате ли го? Да. Може ли Господ да изравни това унтършит? Да, как ние се може. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Amen. Spirit of infirmity and paralysis, come out. Go. Ge, amen. Come raus. In Jesus' name. Es kommt. Huh? It's coming. God is good all the time. In Jesus' mighty name, paralysis, come out. Дискова херния, вън. Алилуя! Алилуя! И ние са на мен. Мали как се движат тъп. Сестра Большой, айне гросе хайлун. Айне гросе хайлун. Да, движение, как е на немец. Айне гросе бевегун. Бевегун. Гросе бевегун. One leg, the other leg are moving. And danke Jesus. Danke, danke. Alleluia! You are healed. Jesus said, you are healed in Jesus' name. Du bist geheilt in Jesu Namen. Alleluia! Stand up. Бевеген си бите. Съпруга ли сте ви? Да, на български? Ей, този, той може да каже как е била. Това съпруга ли? Да. Тя кажи. И тя имаше постоянно болки в гърба, постоянно се оплакваше, отиваше постоянно на доктори и все едно и също. И нямаше проблем. А сега... Доктор Исус? Амен. Доктор Исус. Казвам? Благодаря. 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 Благодаря.